Искаме си кмета! Искаме си кмета! Искаме си кмета! Искаме си кмета! Виждам, че това е средната класа на Горна Оряховица. Средната класа, която работи, средната класа, която заслужи да получава бонус от община Горна Оряховица за трето дете. Не искам да се оправдавам. Аз съм готов във всеки един момент да отстъпя правото на моя екип да продължи работата в септември, за да спази закона. Няма да го правиш! Но единственото нещо, което искаме, е това да стане след един месец, в месец септември. И ще ви кажа защо. Защото тогава няма да има предсрочни избори и екипа ще може да продължи да работи. Този екип, който в момента гради абсолютно всичко. И другото, което е най-важното е, защото някои хора в момента наистина са жадни за власт и са готови да пожертват 4 до 500 хиляди евро на нашата хазна, защото по закон частични избори се плащат не от държавния бюджет, а от сметките на вашите сметки, моите сметки, от нашите данъци. Нас не ни е страх от избори. Ако трябва, пак ще се явят и колегите и ще ги спечелят, защото знам подкрепата на хората. Но защо трябва ние да стигаме до там? С моето махане няма да приключи света, но устрема на нашия град ще бъде прекършен и пречупен. През тези 3 години работих рамо до рамо с Николай Рашков и видях какъв човек е, видях, че той работи страшно много, видях, че е страшно амбициозен, видях, че си поставя високи цели, видях, че притежава всички необходими качества, които трябва да има един градоначалник. Не ви текчавам повече с това. Мога роман да напиша един ден, като съм махнал от тази сграда. Може би след петък мога да напиша доста романи.